Малка история на религията е книга необходимо начало за читателите, които търсят умислен, задълбочен и достъпен разказ за историята на религията. Тук бившият епископ на Единбург Ричард Холоуей насърчава любознателността и толерантността у читателя, подчертава с нужния респект нюансите в различните религиозни учения и ненатрапчиво формира чувство за непреходна стойност на вярата. Ще прочетете теми, сред които има ли някой някъде там, десете Божи заповеди, пътят по който да вървим, наместникът на Христа, обезглавяване на звяра, мистици и кинозвезди или свещени войни. И ще вникнете в историята и най-важните идеи и вярвания в основните световни религии – юдаизъм, ислям, християнство, будизъм и хиндуизъм. Ричард Холуей е професор по теология и история на религията в университета Грешам Лондон и автор на детски книги, посветени на историята на християнството и световните религии. А малка история на религията е едно задълбочено изследване на корените на религиозната вяра. Изначалният е стремеж на хората да намерят смисъла на собственото си съществуване, както и механизмите, чрез които различията в убежденията и догмите пораждат враждебност и насилие.